ако лъжа. Ваксанти, един Тинко от Сливен, как я ба, един поп. Направо съм насрах от смях. Ама така съм се смял. Защото аз го гледам под ремаркето отдолу и он е Тинко го пере, ама той не е поп. Той се облякал с попски дрехи, обаче отдолу с дънки. То педарас, той педарас. И идва и са дупи и гледам го аз, че е с дънки, поп с дънки и с Расо. И вика, аутоден до леви, мен до леви, уж акумулатора нещо, па той педараса и се клечи и се гъзи. И Тинко ми вика, а той е педарас. А как ще е педарас, това е попба. Ба какъв поп, аз вика ги познавам. Той ги ебал, ебал, той ги знае наред всичките. И като му запретна крачолите, ама аз направо се насрах от смях за дримаркето от заре. Направо ти кажа, така съм се смял. И он е вика, ох, Филе, вика сега, сега. Нали, бавно да го е бял, бавно да го е бял, сега, сега. Той вика, сега, сега, няма да е друг път. Вика и го пере с този голям кур. И он е поп, той не е поп, педарас с една малка зелена количка беше. Казвам ви, направо умрях от смях. После му даря 30 евро и 2 литра му даря узо, така ядахме и пихме. Ама Тинчо така го пяра то поп. Той не е поп, педарас, дърд да ема неговата майка да ема.